В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Аз познавам своите овце и моите ме познават, както Отец познава мен и аз познавам Отца. Отче наш, който си на небесата, да се свети името ти, да дойде царството ти, да бъде волята ти, както на небето, така и на земята. Дай ни днес насъщния ни хляб и прости ни дълговете, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от злото. Амин. Не вие избрахте мене, но аз избрах вас. А в шестия месец ангел Гаврил бе изпратен от Бога в галилейския град, наречен Назарет, при една девица, сгодена за мъж на име Йосиф, от Давидовия дом, а името на девицата бе Мария. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Който има моите заповеди и ги пази, той ме обича, а който ме обича, ще бъде възлюбен от моя Отец, и аз ще го възлюбя и ще му се явя лично. И като дойде ангелът при нея, каза: Здравей, благодатна, Господ е с теб, благословена си ти между жените. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Исус в отговор му каза: Ако ми обича някой, ще пази учението ми, и Отец ми ще го възлюби, и ние ще дойдем при него и ще направим обиталище у него. И ангелът в отговор и каза: Святият Дух ще дойде върху теб и силата на Всевишния ще те осени. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Истина ви казвам, който ни приеме като детенце Божието царство, той никак няма да влезе в него, защото за Бога няма нищо невъзможно. И Мария каза: Ето Господнята слугиня пред теб, нека ми бъде според твоите думи. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Не всеки, който ми казва: Господи, Господи, ще влезе в небесното царство, но който върши волята на моя Отец, който е на небесата. Майка му каза на слугите: Каквото ви каже, направете. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Ако прибъдете в мен и думите ми прибъдат във вас, искайте каквото и да желаете и ще ви се сбъдне. И той слезе с тях и дойде в Назарет и им се покоряваше. А майка му пазеше всички тези неща в сърцето си. Радвай
Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Но иде час, и сега е, когато истинските поклонници ще се покланят на Отец с дух и истина, защото такива иска Отца да бъдат поклонниците му. Бог е дух, и онези, които му се покланят, с дух и истина трябва да се покланят. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. И Мария каза: Величае душата ми Господа и зарадва се духът ми в Бога, Спасителя мой, защото Всемогъщият извърши за мен велики дела и свято е Неговото име. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. А при кръста на Исус стояха майка му, а Исус като видя майка си, каза на майка си: Жено, ето твоя син. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. На които и представи себе си жив, след страданието си с много верни доказателства, като им се явяваше в продължение на 40 дни и им говореше за Божието царство. И когато влязоха в града, качиха се в горната стая, където пребиваваха Петър и Йоан, Яков и Андрей, Филип и Тома, Вартоломей и Матей, Яков Алфеев и Симон Зилот и Юда Яковов. Всички те единодушно бяха в постоянна молитва и моление с някои жени и Мария, майката на Исус и с братята му. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Марио, Майко Божия, моли се за нас, грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Слава на Отца и Сина и на Светия Дух, както беше в началото, сега и всякога, и във веки веков. Амин.